Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще играем Интернет Кафе Симулатор 2. Имам малко лоши новини. Направили са доста голям апдейт, който обаче е предизвикало изтриването на досегашните сейфове не само на мен, а на всички хора с играта. Като цяло нещата, които са добавили в този апдейт е по-добра система за запазване на играта, нов герой с повече мисии, което е добре. Добавили са LED светлини за кафетата, автоматичен спрей, за което помните, че се оплаквах, че трябва винаги само аз да пръскам и така нататък. Вече може да се подобрява личният ни компютър в играта, а не само той да бъде някакъв скашкан и да не може да се пипа. Има нови умения, като енергия, стренд, хънгър, спане, което е странно, защото преди може да стоя колкото си искам без да ми се доспива, и скорост. Има хот-дог сергия, на която ние можем да се храним. Предполагам, няма да можем да ядем от нашата, не знам. Вече можем да си добавим противопожарна система на таваните и да не се занимаваме с пожарогасителите, което е хубаво. Мога да си подобрявам дома, което също е готино. Имаме си партньор. И можем да имаме бебе. Което мисля, че е добре. Някакво странно извънземно оръжие добавено към играта. Някакъв чит за играта са добавили. Оу! Auto Potion, Auto Attack, Auto Collect. Нова игра! Като гледам. Конни надбягвания. И така нататък. Тук има още няколко малки апдейта и бъгове, които са оправени, но те не са чак толкова важни. А сега да включваме играта. Аз толкова време се чудех защо един ден, когато тръгнах да снимам сейфа, ми го нямаше и бях толкова ядосан, че дори не погледнах защо го няма. Ето защо е било. Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да не забравяйте, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZON.BG. И разбира се, ако се нуждаете от ефтини игри, може да пазарувате от G2A като линк към техният сайт. Ще откриете долу в описанието. А сега да създаваме новото кафе, което ще се казва... Опаля! Shadow Cafe V2. Само че с главно V2. Ето така. По-добрата на предното. Охо! И още нещо много важно, което забравих да вметна, е, че днес в 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, където продължаваме с стримовете. Цели 8 часа. Така че не изпускайте днешният, който ще бъде първи за този месец. Опа, ето ги контролите. Така. Хе-хе-хе-хе-хе! Къде си, бе, жена? Майко ми, мама, ти на нищо не приличаш. Мога да интерактвам. Майко мила, мога да й взимам парите, мога да направя бебе, ако искам още сега и да я прата да работи. Тя е в лошо настроение и затова не иска да работи. Ауей! Алоу! Това да не е концерт по желание, бе! Катахало съм веднъж! Тя дръпна от наргилето. Майко мила, не искала да работи. А тази за кова се взе? Пах ти жената. Така, ето го мапа, ето кафетата. Здравей, батко Хасане! Кво ста? Добре, плащам му директно тия 100 долара. Ето го този, от който можем да ядем. Здравейте, приятели, здравейте. Отваряме кафето и сега ще бъде пълна кочина и мизерия. Включвам електричеството и дайте да заметем малко, че тук положението е много зле. Оле-ле, отново ще бъдем с гадни компютри и ще изкарваме по 2 долара на час. Тъмън си викам, това беше почти края на поредицата, тъй като аз вече реално правих пари от въздуха. И опа, играта ме изненадва с нещо ново. Но това е хубаво да е. Аз мисля, че играта на вас ви харесва. И на мен също най-вече. Мали... Ма енергията нещо ми падна. Ай, изчитих всичко, да. Добре. Сега първото нещо трябва да купиме. Компютър, 100, 100 очи имаме. Така. Лопаля.
Основните неща. Добре, действаме. Всеки път преди забравих да си купя някакви нови дрехи. Влизаме тук, компютърни кейсове, разплаваме с $1900. Добре. Тризвезден компютър мисля, че е добре. 870. Клавиатурата ще бъде по-евтина. Станаха 1000. Сега монитор и мишка. Нека е двузвездна. И монитор. Ето така. Добре, ще ми останат $250. Ето ги абилититата. Нека подобрим енергията веднага. Че не искам моя да заспива рано-рано. Още не са направили доставката. Добре. Всъщност той енергията е отделна от това за спането. Трябваше да вдигна това за спането. Моя грешка. Хапвам за $10, майко мила. Ама че скапарски ход дози. Тия да не са златни, бе. Айде, камила мен. Кога ще дойш? Ето го, пристига. Пътува от цел Рупча. Айде бе. Аладине. Кога си ги пожелах, кога ми ги доставяш? Срамота. Олеле, сега като се сетя в началото, ще има атентати, ще има чудеса. Направо лошо ще ми стане. Положението ще бъде много зле. Бах ти клавиатурата. Така. Всички други бях купувал, само не и тази. Прилича ми на моята старата рейзерската Black Widow. Опаля. Сега е време да включим кафето. Да вдигне малко цената. И клиентите, разбира се, да започнат да се оплакват. Нека сложим тази котка за фон. Абе, къде бяха приложенията? Main PC. Добре, добре. Супер, супер. Ето ги LED светлините. $1000 и после по 100 за цвят. Аха! Мога да разбера кога ще има полицай наоколо и фейк позитивни ревюта. Auto approve! Не мога да повярвам! Auto approve! Това нещо беше голяма болка за мен. Да седя и аз да ги приемам. Евала! Много хубав апдейт. Приложенията се свалят от тук. Аха, чакайте, то е било от тук, а не от... Да, да, ясно. Забравих, че в Steam се купуваха игрите. Това трябва да сваля, това трябва да сваля. Хака за играта трябва да сваля. И антивирусната. Той маняк вече направи почти $100. Как е криптовалутата? Мали, гледайте от колко е почнал биткоина. И колко ще стане след няколко дни. Е, аре стига бе, първи ми клиент си тръгна без да си плати, кажи честно. Е това ако е някой нов, който не е играл играта до сега, ще се чуди какво става. Оцели ме. Кашкавалец мръсен. Аре дай ми парите бе, клиента ще си тръгне. $120, пууу! Важни са ми! Пари няма! Айде готово, за малко се беше отказал маняка. О, леле, гледа порно. Ето го хака иначе. Този иска още време. Може да се настрои дори и за слаймовете. Което е хубаво, защото гледайте сега. Слайм, опъля. И той отива да събира. Така че аз сега няма да се занимавам. Което също е много яко. Добре. Нека работи първата оценка двойка с гарнитурка. Часът е 20:40 и нещо. Статовете как мога да си ги видя? Колко съм гладен, жаден. Никой не знае. Добре, този ще си плати. Така, $100. Супер. Ами аз предлагам първото нещо, за което да инвестирам, да бъде копачка.
По принцип, предният път, когато започнах с тази игра за втори път, ви казах, че първото нещо, което купих, беше копачка. Но тъй като не смятам за удачно сега да го правя за клипа, директно с копачка да почна по най-мизерния начин, та... нека бъде на втория ден. Разбира се, ако успея да събера парите, 475 имам, на мене ми трябват още 520. Този пич седна и стана, аре кажи честно. Вау, 6 долара. Стана един. Играта автоматично ме хвърля в леглото. Тая па никога не е на кеф. Ама я си гледай работата, бе. И дете няма ти права. Докато не ми изкараш едни 1000 долара или 10 000. Значи на 10 000 долара ще направя дете. Иначе не, да си знаеш. Аз сега не успях да изкарам пари. Иначе преди така наистина много се фармеше. Ето защо са го направили. Ама това отстрани не винаги ми се вижда. И аз не мога да разбера как мога да го видя. Така, чайте да взема Амогуса. Амогус. Копачките са същите цени ли са? Аз мога да взема и по-евтина всъщност. 650, ало не, така е по-скъпо. 999. Добре. Абе, надявам се, скоро време. А, той има клиент, ехе, то пич сигурно тук е спал. Ах, ти има някакъв, добре, супер. Абе, играта до сега фармила ли е? Виж го, той стана на първата секунда, аз как ги изкарам пари? Ван. 6 долара, ай стига, батко, не може да плата тока. Някой ми го спря. Ей! Стига, бе! Добре, да включим пак играта. Ето докъде е спрял човечето. Е, чайте малко. То не е събрал нищо. Моля. Остава, бе! То това се бие само! Маре, те са прецакали тази игра. Остава... То само може би е включено. Ооо! Спри. Майко мила, ще си бере лайката. Добре направена, обаче доста по-реалистична от преди. Health potion. Чакайте да го изпия. Вау, продавам за 2. Направо невероятно. Аз съм гладен. Така, да видим дали този път ще работи. Аре пич, искам да си изкарал поне 10 цента. Ай, това кафе. Ааа, то е бъгнало. Майко мила, аз се чудя, що не идват клиенти. Бързо да хапна. Въй, кафе този бе. Ето го, хобо. Този ще ми дава мисии. Пах, тя си трябва да дам много пари за храна, бе. 30 долара. А на героя ми отново му се спи. Аха, така. Айде да не му се спи чак толкова. 13 точки. Повече клиенти, че... Няма ги! Няма клиенти! Така, айде за 30 минути някой седна. Какви са тия ниски оценки при положение, че не е имало клиенти? То хак не работи. Те ме убиват. Той то се бие с мъртви! О, не. То бяга. То бяга. Ела тук. Майко! Направо ме вбесяваш, ей! Доналд Тръмп! Значи трябва да му апгрейдна армарите на онова човече, за да се бие като хората. Пах ти, Майк Тайсъна си! Колко пъти трябва да го изшибам? Би ми шут. А полицаят стои и си гледа! Пате, къв е той, бе! Защо герой ми диша все едно е жена? Много странно. Я да видя каква беше следващата мисия на клошара. Аха, да пребия този с белия потник и ще ми плати.
Чакайте само да видя дали имаме клиент. Имаме. Добре, бе, защо никой не умира от първия път? Преди умираха в гръб. Та жена... Ох, майко, защо има толкова много хора в тоя малък град или каквото е? Даже и пари не ми даде. Бах тякото. Дайте това да го пребием. Той ми ковна една. Защото някаква тъпа котка... Не! Ох, майко, тоя слицевите опори ме спъна. А сега ако не умра, няма да съм аз. Аз тук играя боксинг симулатор. Ара, умрях. Ще поудея. То ми открада нещо. Този ли беше? Пате, някой ми открадна нещо! Ще изтрия тази игра, казвам ви. А, не, тока ми е спрял. Опа! Малко тоя пич го пребих без да има причина. Ама защо тичаше така? Той е някакъв обучен от армията. Не, аз не се самоубия. Аз ви казвам, ще се самоубия. Мале, добре, че не гръмна. Вече съм на прага на нервите си. Какво искаш ти, бе? Най-вероятно проверява за биткоин купачки. Аз един клиент не съм взел днес. Ох, все още има някаква надежда. Поне биткоин купачката да купя. Ако, разбира се, намеря онзи плешивия и го пребия. Той е пък между 100 човека в момента. Добре, подхванах го. Един среден за загрявка. Добре, втори тупаник. Трети. Пребит. Айде. Добре, не може ли преди да умре толкова бързо? 200. Преди мисля, че даваше повече. А, хапне малко. Ужас, ужас! Без париче! Клиент! Стой, стой на място, не мърдай! 3 часа, добре! Перфектен си! Добре, този е събрал някакви парички, не мога да повярвам! Чайте да го спра този безплатен ефтин хак, който не става за нищо. Майко мила! Тия първоначалните е по-добре, аз да си ги събирам, че хака наистина... Кака наистина не върши никаква работа. 17 парички. Ох, няма смисъл да давам 17, като следващото е малко по-скъпо. Знаете, предният път директно най-хубавите неща купих. Добре де, този колко такива е убил? Аз за едно чудовище събрах доста пари. Ай, като гледам хил от полшаните, изобщо не ги е щадял. Абе, нали, хубаво е, че може да работи и да ми изкарва някакви пари без да съм на компютъра, ама... Ох, майко, то не дава предмети. Как да стане? Аха, готови сме почти.
този стана. Благодаря ти, благодаря ти, че си свестен и ще си платиш. Много яка тениска, между другото. $230. Това беше много неочаквано. Дайте да събера само за това. И да го оставя през нощта да събира. Майко, чайте тази бабулечка да няма пикна, че ще ме изяде направо. Това в принцип не би трябвало да идват повече клиенти, защото е 4, майко мила. Само да не заспя рязко, че ще стане лошо. Така, айде да една стотинка ми трябва, игра гадна. Няма. Зарязвам го, напрегнах се. Затваряме кафето и така. Пък следващият път, хора, ще купим тази така желана копачка. Ще подобрим малко и юмруците, защото... просто се изнервих да се тупам по 3 часа и да не мога да ги сваля те да ме сварят за нула време. Така че до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се новият апдейт да ви е харесал и рада сега да ви бъде доста по-интересна. Ако е така, искате още на нея, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!